На 24 май България празнува Деня на българската писменост и култура. На тази дата милионите привърженици на Синия клуб отбелязват създаването на нашия любим отбора на нашия живот, нашата любов, нашия живот Левски София. Роден от мечтите на деца, той се превръща в идея, в форма на живот. Той е Левски е неразривна част от историята на България. Превръща се за поколения привърженици, се превръща повод гордо да заявят: аз съм левскар. Във вековния си път Левски стои твърдо и непоколебимо на два основни стълба. Това са неговите привърженици и историята му. Привържениците, които винаги са поддържали духа на клуба жив, независимо от превратностите на времето. Имало е тежки поражения, имало е конфузни загуби, но привържениците винаги са оставили верни на отбора. Организирали са построяването на 2 стадиона. Спасявали са клуба в трудни моменти. Последният, който беше през 2020. Организираха 100 годишния юбилей. Винаги те са стояли неразривно до клуба. Независимо от пол, религия, политическа принадлежност, хората са били обединени от една доживотна обич Левски. Другия стълб, това е историята на Левски, история, която ни кара да бъдем горди, че сме привърженици на този отбор. Клуб, който е дал на българския футбол десетки имена, които са дали повод за гордост, като започнем от участниците в първия олимпийски отбор през 24-та година, в която в първи отбор са 9 играчи на Левски. Първия българин, който подписа професионален договор в футбола, Симеон Янков. Първия българин, който играе в отбора на Байер Мюнхен, Михаил Лозанов. Незабравимия Георги Аспарухов, на който отбора на Бенфика направи шпалир и го изпрати с аплодисменти. Първия българин, който играе сключва договор и играе в италианското първенство, Николай Илиев. Първият българин и единствен българин, който е шампион на Германия, Мариан Христов. Днешните гости са хора, които може да се каже, че създават, събират, разказват, опитват се да опазят историята на Левски. Имам честа и удоволствието наши гости да бъдат господин Георги Манов и господин Румен Пайташев. Излишно да ги представим за привържениците на Левски, които са така, особено които са четящи, но само с 2 думи. Господин Георги Манов е написал справочниците за 80 и 85 годишнината на Левски. Има дописки във вестник Левски, статии в списанията Вечно сините и само Левски. Участва активно в създаването на книгата на Стефан Нойков с Левски през дългия път на времето. И съвместно с господин Румен Пайташев са едни от двамата, те са 3 автори, те са едни от двамата автори на книгата, посветена на 100 годишнината на Левски. Господин Румен Пайташев е единственият българин, който е носител на наградата на Световната асоциация на спортните журналисти. 9 пъти е посещавал световни първенства, 10 пъти на европейски, 8 пъти на Копа Америка. Първият българин, който коментира Копа Америка, автор е на 21 книги. Интервюирал е едни от най-големите футболисти в историята на футбола, като се започна от краля Пеле, Диего Марадона, Йохан Крой, Франц Бекенбауер, Боби Чалтен, Алфредо Ди Стефано. Взима интервю от треньори като Хенено Херера. Изобщо много десетки световни знаменитости. Президенти на ФИФА и на УЕФА. Автор е на книгата за вечното, посветена на вечното дерби. Левски дългия път към Европа. Автор е на книги, посветени на биографиите на живота на Цветан Веселинов, Синът на вятъра, Стефан Аладжов, Рицаря на шпагата, и последната книга, която е свързана с треньора на Левски, господин Георги Василев. В Германия го наричаха генерала. Това е накратко са днешните гости. Искам да добавя също така, че господин Георги Манов е и дарител на клубната експозиция. Той си подари един безценен архив, в който има събрани снимки проследяващи цялата история на Левски, много документи,
вестници, списания и нещо, което е неговата най-голяма страст и хоби. Това са значки, колекции от значки с всички отбори, които, или почти всички отбори, с които Левски е играл през своята 111 годишна история. Това е, ако мога накратко да кажа, и сега да започна още веднъж. За мен е чест и удоволствие да присъствам тук. Добър ден. Добър ден. Добър ден. И да започнем. Защо Левски? Какво, бате Жоро, тебе? Обръщам се към вас така, защото сме, мога да кажа, добри приятели от дълги години и затова мога да се обърна към тебе така, бате Жоро, защо Левски? Ти имаш интересна съдба. Да. Аз съм роден в едно градче Цареврод, което е в Сърбия в момента. Това е било българско до 1920 година и след това по решението на Ньойския договор го остават на Югославия. И 1941 година града отново стана български. Аз бех на 7 години, като днеска помня как започна войната. И вече върнат на България, заедно с Босилеград, да не забравяме, където има също много левскари. В града се възроди живота. Отново възстановиха гимназията. Дойдоха учители от България. Аз започнах първи клас, първо отделение. До тогава не бех виждал топка и не бех чувал топка. Живеехме в старата къща на дядо ми, която беше на 20-30 метра до река Нишава. Цял ден на реката играехме момчета. Добре, ама след 1941 година в Царево се направи футболно игрище, баскетболно игрище, волейболно игрище, възстанови се гимназията. И ние момчурляците цял ден на това игрище ритахме топката, запалих се по футбола и изобщо по спорта. Баща ми са много голямо семейство, 8 брати и една сестра. Той е предпоследния, а последния, 9-тия, беше Чичо ми Васил, много запален по футбола. Даже на место не играл в футбол, след това беше футболен съдия. И с това, че Цареврод отново стана български, цялата ни рода беше в София, непрекъснато тук се идваше. И 1942 година се надигна той с приятели негови да гледа матч Левски Македония, втория финал за държавно първенство. Тогава Скопие също беше в рамките на България и Македония Скопие достигна с Левски до финала. И аз пожелах да дойда, баща ми вика, къде ще ходиш? Чичо вика, дай да го взема да види. И пристигнахме ние, гледах втория финал, първия бехме спечелили в Скопие, тук бихме 1-0 Македония. Матча беше на стадион Юнак. Значи първото ми впечатление, като влезахме вътре, аз оплаших. Ето, вярваш, не вярваш, аз не бех виждал толкова хора на едно место. Стадиона пълен до дупка, отсреща зад трибуните имаше дървета, върби и по тех накачени хора. Там свири се химна, както пред финал. Матча се игра, бихме ние 1-0. Единственото, което ми е останало в главата от този матч е как стана гола. Чори Петров центрира една топка, имахме един център Ласко и я вкара с глава. Другото по-интересно е, че в целия град вече всички беха левскари. Що? Оказа се, че двама
от играчите на Левски, Борислав Цветков Жук и Васил Спасов Валяка са от нашия край. На Жук майка му е от самия град, а Васил Спасов е от едно съседно село Борово. И всички знаеха това. И може би това е една от причините, целият град, всички беха левскари. Това ти повлия. Румба, ти? И така, това е първият матч, който съм гледал. След това, нека да довърша с две, след това епизодично идвахме, Чичо ми ме водеше на матчове, като имаше интересно, защото пак върнаха Цариброд на Югославия, но границата беше ефективна до 1948 година. Гледал съм Левски Локомотив, втория финал. Левски Македония гостува за приятелски матч тук. Хайдук Сплит гостува на Локомотив. Също от Цариброд се надигна народ, съм гледал матча, но всичко това много така епизодично. Но следехме, че с пресата идваха български вестници в Цариброд. Всичко се четеше по вестниците и така станах левскар завинаги. Румба, ти? При мен нещата съвсем логично се звучат малко по-различно, но тук ще продължа думите на бата Жоро, с когото сме така не точно роднини, но много близки, тъй като покойният ми баща, вечна му памет, е също царибродчанин. Той е също от родом от Цариброд. Само че, за разлика от случая при него, баща ми беше славист. И когато и днес ми питат, добре де, баща ти е славист и защо стана левскар, и аз отговарям така, че нерядко ученика надминава учителя си. Но аз съм му винаги бил благодарен, защото той е именно човека, който ме повел по стадионите от невръстно дете, от най-ранна възраст. Що се отнася до това, кой е така първият матч, който си спомням на Левски, това беше през 1963 година. Левски игра с Ботев Пловдив на стадион Васил Левски. Тогава великият Гунди играеше все още в Пловдивския Ботев, тъй като отбиваше военната си служба. И когато в самото начало на матча той отбеляза гол на Левски, няма да забравя така недоволството, бих казал, по трибуните, че едва ли не той вкарва гол на любимия си отбор на Левски. Впоследствие сините направиха пълен обрат, спечелиха с 3-1, нали, но този матч така се е запомнил в паметта ми като дебютен матч на Левски. Разбира се, вече след това в годините, така или иначе, винаги с баща ми сме имали така коректни запалянковски отношения. Той винаги ме е подкрепял, за което още веднъж безкрайно му благодаря. Така че по този начин, нали, а естествено и махалата, момчетата на моята възраст, моето поколение бяха предимно левскари, така че всичко съвсем логично се случи. По това време все пак Левски е страшилище в България, Гунди в пика на кариерата си. Абсолютно. Значи 65-та година няма да я забравя никога. Това е най-великата година в кариерата на Гунди. Всички мачове, които съм гледал тогава, дебюта в Европа срещу Юргорден 6-0, никога няма да го забравя този матч. Всички двубой, които с негово участие, които бяха. И аз в тази връзка ще кажа, че аз съм щастлив и горд, че съм все пак сред тези, които са го гледали на живо. Бата Жоро, все пак ти имаш така спомени, ти си пряк свидетел. Какво се случва с Левски след като се появява ЦСКА? Нали, тук не става въпрос за политика, за противоборство, но ти си бил наистина пряк свидетел и това от разговорите с теб остана впечатление, че ти си един безпристрастен съдник на събитията. Какво се случва тогава? Имаш ли така чувството, спомена, че примерно по някакъв начин ЦСКА ги толерират, пък Левски, нали, както се е говорило, са отбор на стария режим от миналото време? Виж кое ли е? Аз окончателно дойдох в София 1949 година. Избягахме през границата с двама приятели. Ти си на 15 години тогава.
масово се бегаше от града, защото изгониха българските учители. Ние точно първи гимназиален клас изкарахме, докараха сръбски учители, не искаме да учиме сръбски. И масово се бегаше през границата. На границата обаче по това време се стреляше, искам да ти кажа. Една нощ, на 8 септември 1949, трима избягахме ни, предадахме се на Калотина на поделението, оттам по етапен ред в София, в окръжно управление, долу в Мазетата. Караха ни една килия, още 5 души от Царибро, даже познати от по-големите класове. И един по един ни викат горо, пишеш, защо си избягал, какъв си, що си. Написахме си ние автобиографите и за какво сме избягали. На другия ден ме викат само мене. Отваря се там на килията, имаше едно прорък. Кой, Георги Манов? Аз. Ръцете отзад, с замсоре горе при един следовател, където предния ден пишехме обяснението. Горе ме чакат чичо ми, баща на брат ми, и леля ми, сестра на майка ми. Отде са разбрали, ко са разбрали, как, че съм избегал, той баща ми и после разбирам как е изпращил хабера. Откриваме чичо ми, споразумели се те и казват, че декларират, че искат на техния разноски да остана в София. Всички останали ги пращаха в Тетева в едно общежитие, които бегаха от Югославия, от Тито. Но нашето бегство нямаше нищо политическо. Просто не искаме да учиме на сръбски. И така останаха в София. Още 3-4 дена ме държаха там, докато ми оформят документите. Дадаха ми едно разрешително за пребиваване в страната. Петък на обед ме викат. Разделихме се с моите приятели. Отивам, ще живея при леля ми. Мъжа на леля ми левскар в червата. Хайде по-бързо да обядвам, защото след обед Левски играе. А викам, ама точно сега в петък след обед. Да, Левски играе. Обядваха се, не преоблekах се аз там затворите по... То дадаха ми някакви дрехи. И отиваме на мача, спомням си, че беше започнало първенството 1949-50 година. Предния сезон Левски шампион без нито един загубен мач и беше спечелил купата след 3 финала с ЦСКА. Първия кръг минал, били сме в Пловдив Ботев, втория мач беше с Марек. Стадиона пак на юнак, прашкан. Левски вече го беха затворили игрището. Бихме 3-1, прибираме се весели, коментираме, минава събота и неделя, аз понеделник трябва да хода, да ме водат 6-та мъжка гимназия, нямам никакви документи. Нито съм сел свидетелство, че съм завършил 8 клас от Царибро, момчешкия кал. Къде са тичали моите родини, чрез Министерството на просветата, че уредили в 6-та мъжка гимназия. Тя се намира на Христо Ботев и Тодор Александров сега да е гал. И сега съществува. Записали ме там, сутринта понеделник тръгваме рано, пресичаме улица Пиротска, продават вестници на земята. Един човек, вестници, купете Народен спорт, новата организация в футбола. Тетия ми вика, какво става? Взе един вестник и го отвори и се гипсира. Народен спорт на първа страница. Футболното първенство се прекъсва. Тия 2 кръга, де са играли, довиждат. Цяла реорганизация на физкултурното движение в България. На производствен принцип. И започват да изреждат. Този отбор се прекръства Локомотив Торпедо. Създават нов някакъв отбор Червено знаме. ЦДНВ стават Народна войска.
Левски става Динамо. Само на Спартак запазиха името. А и създават ново ДСО Академик на Студенско. Значи на мене краката ми се отрязаха. Едно се ти ни смачка, веси, какво ставаш? Хайде да вървим, че трябва да ме запише в училище. Аз седа, не мърдам. Викам, за какво дойдох? Гледах последния матч на Левски в петък, понеделник вече прекръстили на някой от Динамо, знаех, че има такъв руски отбор. Както и да е, отидахме, записаха ме Динамо. Прекъснаха първенството и по области започнаха така наречените квалификационни турнири. За София определиха квота 5 отбора от 8 съществуващи да влезе в бъдещата А група, а от другите области, от Пловдив 2, от Варна, не си спомням точно, пише го на всеки да го да се види. И в София започна един квалификационен турнир между тия 8 отбора. Динамо, Строител, Торпедо, Червено знаме, Академик, СДНВ, Спартак и създадаха един отбор ВВС. Пак военен, който всъщност беше дублиращ отбор за народна войска, прекръстените. Ние нямахме 2 самолета от войната, който имаше свалени и загубени, отбор ВВС. След дълги години научавам каква е била тая история. Всъщност, сина на Сталин в СССР създава и той, освен техто ЦСК, отделен отбор ВВС и от всички отбори събира най-големите футболисти и играе Вагнер. Това е времето на Сталин, е жив. Дали? Георги Димитров беше умрял, на Вълко Червенко беше на власт, когато аз ти говоря. Започна този квалификационен турнир. Динамо. Публиката мълчи. Но стадиона си пълен. Никой не скандира. Извинявай, че те прекъсвам. Публиката скандираше ли Динамо или скандираше Левски? Първите квалификационни турнир нищо да се. Мъртва публика само се радва. Ние започнахме, да не говориме, че разместиха и играчите според това кой къде работи. Валяка изведнъж Васил Спасов каза, че студент играе Академик. Борислав Цветков и той студент, той трябваше да играе Академик. С него направиха някакъв номер, мина на задочно обучение и остана при нас. Пачеджиев играеше у Левски, той строителен техник. Отиде в Строител да играе. Стана една и от другите отбори също такива смени. Отбора се оголи, беха мъжки момчета. Почна турнира най-нещастно. Първият матч с създадения отбор Червено знаме, той беше на административните служители. Той е общински клуб. Брой. Събран от всичките софийски клуби. И не биха 1-0. Бре, а матчовете по един матч. Значи 8 отбора, 7 матча, къде ако не се класираш до 5-то место, тиеш в Б група. Втория мач беше със Строител, т.е. Славия, и те беха отслабени. Бихме ги 4-0. И тръгна отбора. Ако си спомням, с Локомотив Торпедо дадахме 1-1. ВВС бихме. Вече пред последния кръг отборите се сгъстиха точка до точка. Само ВВС е ясно, че ще изпадне. Те беха слаби. Имаха 2-3 точки. Другите от 10 до 8 точки сгъстено остават 2 кръга. Това даваха за победа 2 точки, за равен 1. Пред последния кръг с Народна войска, ЦДНВ. Този матч не мога да забравя никога, Илия. Който загуби,
значи отива от 5-то место надолу. Който спечели, остава над 5-то место. И остава само още един мач накрая. Значи мач на живот и смърт. Всичко друго, което съм гледал след това, бледнее пред този мач. Ние победахме 1-0 началото и в начало на второто по време още 2-0. Имахме един център на Ацко Димитров Нисичек. Беше смъртта на ЦСКА. Той редовно им правеше голове. Обаче ни натиснаха, една врата се играе. При една топка нашия вратар Андреев, Апостол Коло, вече ни беше напуснал, отишъл в Спартак паси. Андреев пази, Спас Андреев, Паскера. Една топка избега десното крило на ЦСКА. Димитър Миланов, Пижо, беше национал, сам срещу него, положи в краката, он на место как го прескочи, как я удари му крака под коленото. Това не имаше право да смени, освен вратар. Значи, ако имаш друг контузен играч, няма смени. От другата година въведаха максимум една смена при контузия. Но вратар можеше да се смени. Паскера не мога да стъпне на десния си крак. Беше ни треньор Иван Радоев, загрева резервния вратар зад вратата Димитър Еленков. Паскер, излизай! Не, Паскера седи като щъркъл на един крак. Тия атакуват непрекъснато. Каквото може, планжира, пане, изрита я и некъде 10-15 минути преди края стана дуспа, чиста дуспа за теха. Нас отидем спре една топка, 10 дни бег с ръце, дуспа за ЦСКА, става 10 минути. За топката да става Стефан Бошков, беше капитан на ЦСКА, преди това от спортисти. Дългогодишен, много голем, един от големите играчи на България. И точно аз и приятелите точно гледаме за тая врата, северната на игрище Юнак, която е към старото игрище Левски, сега ще става Василевски. На един крак на левия стои, десния му така само се опира на пръстите. И Бошков, какво реши, му би точно надясно. Паскера планжира и изби топката, притичаха нашите играчи, Иван Димчев, си спомням като днес, изрита в тъч, Паскера не мога да стане от земята. Но пак не пожела да излезе. И остана до края на матча и бихме 2-0. Последния матч с Академик, 1-1, ние се оказахме първи, до 5-то место разликата 2-3 точки, 6-ти ЦДНБ. 7-ми отбора на милицията Спартак и 8-ми ВВС не влизат в А група. Промениха и начина на първенството. Вече до тогава се играеше есен пролет от 1950 година. Започна по съветската система, там така се играело, пролет есен. Станахме на Динамо, туриха ни едно Д, смениха Иван Радоев ни води 50-та година, да го смениха тогава. И 50-та година пак станахме шампиони. И вече там побесняха. Почнаха юноши излизат, вземат ги войници. Няма отде да вземат. Ние отбор на почтите и леката и хранителна промишленост. Къде да ги, тия играчи, къде да ги лъжи, физкултурни ръководители на разни заводи, в половината работеха на Централна почта, зад имаше гараж, почта имаше пеше с пикапа, с които разкараха колети, ако имаше гараж с работелница. Паскера, Насо Дилев, Димитър Еленков, работеха като шлосери, автомонтьори отзад. Работници. Митко Дойчинов, за да не отиде
в Червено знаме, беше завършил право, адвокат. Отказа се от адвокатурата и стана в колетна служба на почтите, препоръчени писма и колети сортировач, за да продължи да играе в Левски. А кажи ми и ги сравни тия хора с днешните, дето за всички клубове, не става дума само за Левски, дето за тук му давали 1000 лева или 500 повече заплата и напуска и се пазари. Ето това беха хора с ето към сърцето лескари. Други времена, други как, други, да, винаги са други времена, ама как да... Този отбор не е Динамо. Ако щат, не знам как да го кръстат. Насилно и след това не прекръщаваха, знаете, и обединяваха и Витош. До края на живота. Но тия години беха толкова тежки, защото не изпадахме в такава криза, взеха ни игрището, дадаха на место на където сега басейна Спартак, едно старо депо на тухларните фабрики в Южния парк е било, едно игрище заградено с едни тараби от такива от строежите, дето от бетона, с гория и парчета тухли. Една съвлекална, една къща, в нея един домакин и жена му переше на ръка екипите. Бай Райчо един радомирец и жена му простора навън с екипите. Там тренираха и мъжете, там тренираха и юноши и това беше. Всяка тренировка отдоле парчета тухли от тия, които са бракувани и свърлени заедно с горията. Бай Райчо събираше хлапетата от махалата, той е квартал Иван Вазов. Айде, деца, 2 кофи да съберат тухлите. И да изхвърлят да почистят. Те извираха тия парчета тухли отдолу. За награда на хлапетата, които чакаха, Бай Райчо, като свърши нашата тренировка на мъжки отбор, и хвърли една топка, радост голема. Оттам едно от тия хлапета го помна от тогава. Едно нисичко, пълничко момче, който беше един от най-запалените. Живее наоколо в квартала Иван Вазов. Това момче след години изведнъж център нападател на Спартак. Георги Цветков. Той беше един от тия, дето събираха тухлите в кофите да свърлят да чистят Динамо. И накрая завърши кариерата си след обедението в Левски и начи да вкарва в червата от толкова. Това мога да ти говоря за тия най-старите години. От тук нататък нека ти разправя Румен, защото той вече, що ме гледал Гунди, от 65-та година е ориентиран. Аз само мога да ти кажа, че Гунди, юношите, като беше юноша, тренираха на Динамо. Нашето игрище не беше още готово. На следващата година, 63-та година, там почна да играе. Идваше с трамвая, няма го забравя, всички ходихме с единицата, следахме на кино Петър Берон и там до Динамо. С брата на Янко Кирилов, Йоско Кирилов. Янко има по-голем брат Йоско, който играше в юношите. Беше лево крило и Гунди и там с турбичките от Слатинския редут до плавалната Спартак на тренировка. Така се пеша с трамвай, как се идва, как се връща, ти ще кажеш. После вече направихме стадиона, за него Румен знае. Дадаха ни това подуене, строи се дълго време. Той, що ме гледал Пеле, значи гледал и Евзебио. Един от първите мачове, като станахме 65-та година с Бенфика, той да разправя. Той не е гледал Пеле, но
взел автографи. Но с Бенфика си гледал матча, нали, къде станах. Със се усебил. Том говорим за мачове. Трите мача, които никога не можеш да забравиш. Трите мача на Левски. Ти си гледал десетки, стотици. Но имат едни три, които, както аз имам моите три мача, със сигурност ти имаш твоите три мача. Значи, нека да разграничиме 3 мача във вътрешното първенство и 3 мача в Европа. Трите мача незабравими, където и да са. Значи, във вътрешното първенство повече от ясно е, че това са 7 победите над вечния съперник. 7-1, 7-2 и 5-0. Това е, няма така две мнения по този въпрос. Що се отнася до международните мачове, бих сложил мача с Дjurgården не само поради факта, че беше дебют на Левски в европейските турнири, 6-0, все пак победа над шампиона на Швеция. Швеция няколко години преди това беше станала вице-шампион на света. Така или иначе имаха и футболисти доста изявени. Djurgården с Бенфика не могат трети матч да не са 1-2. Не са 1-2, това е проблема. Тук ще сложа, разбира се, елиминирането на Аякс при всички случаи. Матча с Барселона завършил 5-4 в един резултат, който е рядко срещан и Левски дълги години беше единственият отбор, отбелязал 5 гола на каталунците в един матч. Да не забравяме, че Барса тогава беше начало с холандските звезди Кройф и Неескенс. Така че много трудно е, нали, да мога да събера в 3 мача най-значимото, което съм видял. Но аз бих се спрял поради факта, че говорим и за Великия Гунди, който, за съжаление, беше нерядко контузван и, за съжаление, винаги от български съперници. Нито веднъж той не е контузен от чуждестранен футболист. Даже са му се извинявали, когато неволно са го били по някакъв начин травмирали. Беше, няма да забравя този случай, той е характерен, нали, който съм го преживял, за да могат хората да разберат какво означаваше Гунди. След доста дълго отсъствие се появи в игра през пролета на 1967 година. Матча беше срещу Берое на Герена. И ние с баща ми, нали, решихме да отидем на матч. Матча беше от 10:30 сутринта. Тогава трябва да кажа на по-младите, че тогава доста матчове се играеха сутрин, 10:30. И на Герена, и на стадион Славия, и на стадион Народна армия се играеха. И по този начин имаше и възможност по 2 матча на ден да се играят в столицата. Единия се играе сутринта, другия е след обед. И матча беше от 10:30 срещу Берое. Ние с баща ми 9:30, около час някъде преди началото, сме вече на спирката на тролея на паметника Левски тогава. Така спираше. Нека да кажа също така, че транспорта до Герена беше доста труден, не е като сега, няма нищо общо. И влизаме ние в тролея и ни прави впечатление, че няма е така, нали, блъсканица, нали, като пред матч, нали, хора да отиват масово. Има си хора, разбира се, беше неделен ден, има си хора, но личи си, че не е като за матч. И даже се усъмнихме да не би нещо да сме сбъркали деня или часа на матча и отидохме с баща ми до шофьора. И го попитахме, така и така, никога няма да забравя този човек какво ни каза. Той само ни погледна и каза: ама вие за мача ли? Те тръгнаха от 7 сутринта. В 8 беше страшно. Висяха на гроздове, по вратите, отстрани. И сега се вълнувам, като го говоря това нещо. Хората така отиваха да видят Гунди. Това беше Георги Аспарухов. Той, всенародната любов, обич към него беше невероятна. А за привържениците на Левски да не говорим. Сега, когато става дума за така кои мачове са ми направили най-силно впечатление, нека да припомня, че в 2 случая стадион Герена е побрал 60 000 зрители. Да, капацитета на стадиона официално се водеше 45 000, но тогава
нямаше тези изисквания пътеходи да бъдат освободени. Пръстенът само на публиката отгоре около чашата на стадиона беше невероятен. 60 000 зрители се събраха на първия матч за Купата на купите срещу Гурник през пролета на 70-та година и 3 години по-късно срещу Пирин Благоевград. Някой ще каже, но защо срещу Пирин? Нека да припомня, Пирин тогава точно беше влязъл в А-група, беше за първи път новак в А-група и стартира много успешно. Първите няколко матча спечели, имаше един равен, мисля, че нямаше и загуба и изведнъж се изправя срещу Левски на Герена. 60 000 на Герена се побраха. 45 минути съм си гледал часовника, преди началото стадиона беше претъпкан с всички пръстени отгоре и така нататък. Поне 10 000 бяха дошли от Благоевград. Не мога точно да кажа. Той матч аз съм присъствал. Поне 10 000 от Благоевград бяха. Претъпкан стадион. Невероятно. Хората се качваха по козирката да гледат отгоре. Тогава Пирин даже му бяха измислили име българският Аякс, защото фланелките, с които играеха, бяха както беше Аякс с червената дебела линия, само че при Пирин беше зелена. И имаше доста така шеговити изказвания по този повод, но така или иначе Пирин си беше заслужил едно уважение с представянето си до тогава и първото по време завърши 0-0. Първият гол падна в 62-та минута. Тогава влезе Васил Митков, тайното оръжие. Той така беше известен в този период. И след първия гол някакси, особено след втория, който стана скоро, силите на гостите така се намаляха и матчът завърши 4-0 за Левски. Но това е този случай, когато и на следващия ден голямото заглавие във вестник Народен спорт беше 60 000 зрители на Герена. Аз си го пазя, разбира се, в албума това нещо. А Митко Дойчинов, вечна му памет, го беше залепил в съблекалнята на Левски. На играчите да им напомня, да се види как 60 000 души бяха дошли на един все пак обикновен матч за Левски за първенство. Това не се забравят тези неща. Румане, кой футболист за тебе, изключваме Гунди, защото без съмнение Георги Аспарухов е икона за Левски, за привържениците на Левски. Кой футболист за тебе така олицетворява духа, традицията на Левски? Нали, ето Бате Жоро говори за оне играчи от 50-те години, които играят със сърце. В смисъл, тук не става въпрос за пари или за нещо друго. Просто за тях Левски е начин. За тях Левски е всичко. Значи в историята на Левски така са се случили нещата, че Левски има силния пиковия момент всяко едно десетилетие, като се започна от 60-те години. 60-те години десетилетието на Гунди, 70-те години десетилетието на Павел Панов, 80-те години, десетилетието на златното поколение, да не ги изреждам всичките, да не пропусна някой. Повечето юноши на клуба. Юноши на клуба, разбира се. И 90-те години, десетилетието на Наско Сиратов. След това вече нещата са доста поразмити, трудно мога да определя, но някакси всяко едно десетилетие имаше своя герой, своя водач, който олицетворяваше левскарския дух. Бате Жоро, кой е твой любимият ти отбор от кое десетилетие? Виж какво? Ти си гледал 50-те, 60-те, 70-те до новия век. Ако трябва да говорим като качества на целият тим, а не на отделни играчи. На целият тим. Много силен тим имахме след 90-та година. И преди това, като Левски Спартак, като бехме, защото все пак от двата отбора да прави много силен състав, също беха много силни. Времето на Павел Панов, както той го нарича, но не беше само Павел Панов, там и Ладжов и това да ги Ивков, да не ги изреждаме. Но така като гледам качества,
този отбор след 90-та година, след като бехме Витоша, бехме загинали и си възстановихме името, тия първите години, 92, 3, 4, 5, изобщо това десетилетие, но особено в първата половина, Лавчис, когато стана президент, имахме много силен отбор. За съжаление, не толкова с успехи в Европа, но тук в България мачкаха всичко поред. Да не говорим, че националният отбор в Щатите, ти знаеш от кого играха там. Половината отбор беха наши играчи. Георги Василев тогава беше треньор, други треньори, има по книгите да четат. Силен беше и отбора след 2000-та година при Мари Стоилов в тия години. Но тогава, вече след 2000-та година, много се размиха нещата. Много чужденци. Не, че имам нещо против чужденците. Много чужденци, много смени. Една година играе, продадат го, другата година купат нов. Я играл, я не играл, продадат го. Стана една такава. Много малко наши юноши влизат в първи отбор. Ако влезат, не се задържат. Или ако, дай Боже, все пак нещо малко надигнат глава над средното така европейско, веднага ги продаваме. Веднага, за да тия пусти пари ги продаваме, ние по този начин не могат да скърпим отбор. С второкласни чужденци, които вземаме ефтино. И от тук първо и детско-юношеския футбол не цъфти много в България, но все пак излизат добри момчета. Щом нещо стане, продаваме. Щом нещо стане, продаваме. И грамадно е текучеството, както съставите на клубовете, включително и на Левски, така и другото, още по-гадно текучество с треньорите. Това един треньор го вземаш, играе, има случаи 2, 3, 4 мача на четвъртия кръг, защото загубил 2 и го гонат. Така не става. По този начин нищо не става. Тая промена на непрекъсната на играчи и на треньори не води до добро на никой клуб, включително и на Левски. Че трябва да има смени, трябва да има. Че трябва да се продават играчи, за да можеш да си попълваш и касата също. Но не, още не му наболи мустачките на една 22 години и го обявяват за звезда и го продават за какво? За нулеви пари. Абе, правете така, че вече като стане действително по-сериозна възраст, 25 години, когато играе в националния отбор, дай Боже, в евротурнирите да некъде да стигнем по-нагоре, същия той играч ще му вземеш 10 пъти повече пари. Ние прибързваме. Така мисля аз, не знам доколко съм прав. А и отдоле от школата излизат много малко играчи. Аз там съм ти дал в музея една таблица, от как са почнали юношеските първенства. Първо старша, после младша възраст, после деца започнаха. Ние в тия години, когато искаха да ни смачкат като Динамо, нашия юношески отбор беше всяка година републикански шампион. И оттам излизаха, ама отиват войници, отиват, след 2 години ги върнеш, а некои ги спасяваха, както Теко Баджиев, Мето Ангеловски, ги спасяваха в половишия почтенски институт, където ти признаваха военната служба. И горе-долу кърпехме работата. Сега ти погледни коя година на всяка възраст има републиканско първенство, другите са закупване в ние не може. Вече, не знам, май тази година най-после тия до 17 или до 16 години ще станат първи.
При това бехме редовно първи. Редовно първи големите финали, знаеш кой беха със септември? София. Значи една година се играха до финала 4 финала за кой ще стане шампион на юнош. 4 финала със септември. Това нямаше продължение, дуспи и такива истории. Сега няма отдолу, не излизат хора. И за това вземаме отвънка, пари за скъпи играчи няма. Докъде ще я докараме, не знам. Аз не съм голем оптимист. Румене, твой любим отбор от кое десетилетие? Както и да ги съпоставя, аз вече казах, нали, акцентите във всяко едно десетилетие, но мисля, че отборът, който спечели 3 купи за първи път през 1984 година, това беше за мен най-добрият отбор на Левски. Отново повтарям, с златното поколение момчета, юноши от Левски, които нахлуха в големия футбол и доказаха класата си. Румене, Левски загубили е нещо от своята идентичност. От това, което в началото, когато е създаден и през годините, преди 9 септември, в годините, когато безспорен хегемон в България е отбора на армията, загубили Левски нещо от това време до наши дни и другото, което е какво остана непроменено във времето, независимо от какво се случва. Безспорно загуби. Безспорно загуби, то е неизбежно. Значи, още с обединението ни с Спартак, когато реално се разби един чудесен отбор, както казваше покойния Меци Веселинов, разбиха един готов отбор, който беше готов за много по-големи успехи. Много истински левскари по това време се отдръпнаха някакси, като интерес, като посещаемост. Те не можеха да се примирят, че Левски, отбора на народа, е обединен с отбора на милицията. Така че това нещо неизбежно повлия. Все пак доста години, 16 години бяхме Левски Спартак. След това дойде другото безумие, преименуването на Витоша, но Витоша никога не се е скандирало. Това мога да го заявя категорично. Винаги пише Витоша, обаче се скандира Левски. Така че, но въпреки всичко, така и иначе променяш името. Всички тези катаклизми, организационни, неизбежно повлияха и Левски загуби част от своята идентичност. Но така и иначе, той е вечен, въпреки превратностите на времето. Питаш ме какво е останало. Разбира се, че е останал левскарския дух, синята религия на всеки един от нас, нали, която ни крепи, защото Левски е вечен. И Левски за пореден път доказа, че е несъкрушим. Той не допусна това, което се случи с вечния съперник. Не допусна, защото имаше много гласове, които даже предпочитаха Левски да фалира, да започне от 4-то ниво на българския футбол и така нататък. Споменаваха се примери с шотландския Глазгоу Рейнджърс и нещо подобно. Левски обаче устоя на всичкия този напъл на времето. Устоя. И това също е принос и на част от сегашното ръководство, които успяха да съхранят Левски в един много труден период. Труден период, особено около 2020 година, когато имаше опасност действително Левски да тръгне по наклонената плоскост. И това именно е нещото, което държи Левски жив. Жив през годините. При многобройните интервюта с едни от най-знаменитите футболисти, случва ли се, когато казваш, нали, добър ден, аз съм Румен Пайташев от България, някой да направи някаква асоциация, като кажеш България, с Левски, с съответен играч, най-вероятно с Гунди или с някой друг? Значи, разбира се, Гунди нали, в момента няма спор, че известността, популярността на Стоичков е безспорна като най-успелия български футболист. Но Георги Аспарухов ще остане завинаги в спомените на тези чужденци, които са го гледали на живо. Когато разговарях преди години с
Прочутия английски футболен писател Брайан Гленвил все още е жив, на 93 години. Той казва: никога няма да забравя гола на Аспарухов на Уембли. Хората помнеха този епизод, дори само той да е. Беше споменал за шпалира на Бенфика, думите на Еузебио. Еузебио години по-късно, точно в годината, когато загинаха Гунди и Котков, вечният ни съперник се падна с Бенфика. И когато Бенфика пристига тук, Аспарухов завежда целия отбор на гроба на Гунди, за да се поклонят пред този, на когото на времето са направили шпалир. Защото Аспарухов е първият футболист, чуждестранен, отбелязал 2 гола на Бенфика на нейния стадион. Да не говорим, че аз при всички случаи по повод и без повод съм популяризирал Левски в чужбина. Имам един много голям приятел от Ливърпул, който е член на КОПА, на тази историческа трибуна за Ливърпул, който винаги се поздравяваме. Да живее Ливърпул, да живее Левски. И ме пита кога ще станете шампиони. Все пак Ливърпул става шампион, макар че 30 години не беше шампион, така или иначе. Да си пожелаем при нас да не се случва подобно нещо, но така или иначе Гунди, Левски са имена, които се помнят и в чужбина. Бате Жоро, от позицията на твоите да си жив и здрав повече от 90 години, какво би пожелал на Левски и на неговите привърженици? Виж какво, Левски е вечен, това го знай. Докато има футбол в България, ще има Левски, могат даже да ни прекръстват, да ни натискат, не знам какво да става. И большинството от българите ще са левскари. Не само заради името. Много души викат: ама, защото сте си избрали такова име. И други клубове са избрали Ботев, Раковски, Бенковски, да не са по-малко заслужили патриоти на България. Както виждаш, имало и в Русе Левски, Левски Варна, Левски Дупница. Още и малките градове, но големите. Що не са станали шампиони на Варна, да кажем, Левски Варна е имало. Левски Бургас е имало. Не е въпросът само в името. Въпросът е, самия клуб е така създаден, че който знае историята му, тя почти съвпада с историята на нашата страна, измъчена. При толкова превратности, при толкова загубени войни, толкова жертви от бомбардировки, от не знам кого и така, и ние се оцеляваме. Същото и Левски. Аз съм сигурен, това оцелява, че Левски, вижда се. Вие сте прави, че 20-та година бехме стигнали до никъде. Както виждаш, горе-долу се дигнаха. Но нещата не могат да станат бързо сега. Там много хора сметат, че щом е на плюс, нали, отчета на годишното събрание, ние вече сме... Нищо не е, 2-3 милиона плюс е нищо. Тук трябва първо базата да се подобри, не е в много добро състояние. В София все по-малко деца играят в футбол или я. Румба, ти какво би пожелал на привържениците на Левски и на Левски? Да бъдат верни на силната религия и да подкрепят отбора си. Всички да бъдат обединени. Това бих пожелал. Да бъдат обединени. Защото или си левскар, или не си. За да си левскар, трябва да си на стадиона на всеки матч. Да си на трибуните и да подкрепеш отбора си. Само така Левски може да стигне до победите. Именно това е крепяло и е държало Левски през годините. През най-трудните години. През най-трудните периоди. 50-те години, след това, след обединението с Спартак, за да стигнем до сега началото на 20-те години на новия век, когато отново бяхме изправени пред поредното изпитание.
Когато привържениците са обединени и когато безрезервно подкрепят Левски, това е силата на отбора. Тук съм абсолютно съгласен с теб и всички, които са гостували. Разбира се, бате Жоро. Мога да ти кажа, че всички, които са левскари, трябва да разберат, че Левски като клуб е едно. Един. Няма друг. Това, кой ще му бъде президент, кой ще бъде треньор, кой ще бъде помощник треньор, кой ще бъде не знам какъв. Това няма абсолютно никакво значение за това да бъдеш истински левскар. То има значение за състоянието на клуба, но ти като публика да диктуваш кой да бъде на това место, кой на онова, кой на не знам кое место, не. Публиката е до края на пейките. Нали това, точно това казах. Или си левскар, или не си. Или си левскар, или не. Ама що не е този треньор, що не е оня, що не... Това не е твоя работа. Ама що не играе еди кой си, а играе еди кой си. Ами ти знаеш ли, състоянието там са 25 играчи с вратарите. Ти знаеш ли на всеки от тях физическото състояние? Има, ето, казва се, както с Георги Костадинов, и психическо получи момчето такава семейна драма. В края на нашия разговор, за който съм ви много благодарен, ще ви помоля да се подпишете на тази топка. Благодаря ти. Заповядай, Румен. Само автограф. Автограф. Все още има достатъчно свободно място. Много ви благодаря за отделеното време и за интересните мисли, които споделихте. Пожелавам ти, бате Жоро, и на тебе, и на Румен много здраве, много щастливи моменти с любимия Левски. И още така дълги години да се виждаме, да преживяваме победите и загубите с любимия ви отбор и здраве и късмет на всички и само Левски. И ние ти Благодарим. благодарим.